А това, че не са ни чужди, най-добре го показва Краси Балъков, който здраво подгони балерината, нищо че е с маратонки и черни чорапи. Боби Михайлов обича по-бавните ритми. За дама си избра самата певица. Не мога на английски. Не са много, защото вие знаете, че ние не обичаме да приказваме по-малко. Първо, искам да кажа, че е много трудно да изразя това, което аз чувствам в момента. Кръгла годишна на 30 години, съчетано заедно с... Наред е хайлайфният лъв Наско Сираков. Мариана Стоичкова и Катето Георгиева са отлична компания на дансинга.